И така и Панец трябва да изпълнят Така. Света, помните ли я? Моята колежка. Добре. Винаги се върти конеца на лявата страна. Това е поверие, което трябва да се спазва. Нали така? Единия хваща единия край, другия край и върти наляво. Знаете ли го това? Спомняте ли си го? Защото се вярва, че непревъртян конец не е мартеница. И затова трябва да се усучи на противоположната страна. Само и всички въртат на ляво. Така, хайде сега приключваме и вижте какво се получи. Вижте. Ето кушничето, което се прави мартеничка. За нашия край характерните цветове са бяло и червено. Нали така? А кои са известните момче и момиче на мартеницата, които са около? Да, кажете. Вижно и Пенда. Точно така. И кой е Вижно? Вижно, червения, Пенда. Вижно, червения, Пенда.